sau Paul și-o pusese în Domnul Cristu, două ne moșim de ei este asta. Da. Tu-i pe-o ca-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 
Makar
сутрин е този куплет, е в мене. Обаче и всеки ден мисля, абе трябва да намеря коя тази песен да е научен изобщо. И ето е сега. 361. И има нещо Господ да ми каже. Нали има съмнения, има връщане назад. Нали? Но в крайна сметка, кръвни извор, все съмнения да изчезнат. Пачо, Панталей, и за тебе се отнася. Кръвни извор, все съмнения да изчезнат. И за мен се отнася, и за тебе. Ти съмнения, не се колебай. За всички ни съм. Още една. 369. 369. Не са видели. Митрополитите имате ни корони. Не, аз ги знам.
Ми нещо да не е, забравих да питам, да не е с венец някакъв. Пред някой, който ги благославя. И в момента, който ги благославя, всеки свещеник придобива пет неща, които ги изброи. Изведнъж става усмихнат, кротък, усмихнат, кротък, да не съм ги забрал, кротък, благ и блажен. Четири става, още пет бе. И блажен. И така, защо? Знаете сигурно, поповете така, поповете, поповете. Какво правят поповете сега представят 40? Сутрин богослужение. Вечерно. Какво правят монахите и монахините по манастири? Полунощница. Нощна молитва. Молят се за този народ. И хората подценяват тая, нали, 40-ница, защото този народ. Но много народ, вика, беше се наредил също така огромни количества народ ходят и той, който свещеника, дето благославя, трябва казахи да го напише точно да ви го изкривяваме. Едно много количество народ също са се наредили там, за да минат на благословение. И между тях, вика, видях Йонка. Йонка е на бела глава и се е наредила там. И чака и тя да получи благословение. Слава Богу! Затова не подценявайте уния от вас, които са започнали този пост. Много е угоден на Бога и не го считайте. То не е толкова, дай сега да го прекъсне, а после пак ще продължи. Абе, айде сега една парзола или айде сега едно писало млеко или една. Пред Бога има голямо значение. Ето Господ ти е дал, вика, такова блаженство, като ги гледаш тия хора и за нас се променят. Усмихнати, благи, блаженни, нещо става с тях. Кога? Когато Господ ги докосне. И когато Господ ги промени. Тогава. А ние правим разни задачи, разни планове, как да се променим, какво да правим. Докосвате, Бог ти се променяш. Амин. И тук влизаме и пееме за Вартимей. А ние си говорихме по пътя с един мил брат, нали, той много ме уважава, аз го уважавам, и казал, че Библията не пише да се молиме на Исус, а трябва да се молиме на Бог Отец. Влизаме тук и почваме да пееме Вартимей. Какво каза Вартимей, на кого се молеше? Исус е Спасител. Исус е Давидов. Да. Затова Бог да ги благослови тия братици, тия. Откъде откриват, че не трябва да се молим на Исус? На кой да се молим? Исус е Синът Давидов, помилвай. Господи, побързай ми помощ. Да, може и на Бог Отец да се молим и казва, Исус казва, понеже Отец ми ви обича, нали? Дори и да не отидеме при Него, Божието име, Бог ни обича и като му се молиме, Той ще ни отговори. И така ние продължаваме с Евангелието от Лука, 11 глава, 2 част. Говорихме доста неща от първата част. Стигнахме до мястото, където в много Библии, но между другото, в тази Библия, която я донесе тук, да е белата на библейското дружество, също пише много протестантски библии, думата да е премахната. Нали, когато една жена издигна глас и каза блаженна отровата, която те носили съците, от които си цукал, той отговаря да. Но и блажени, ония, които слушат Словото Божие и го изпълняват. И в протестантските библии това е махнато. А в библейското дружество си стои там. Да, Исус каза да, но и ония, които слушат Словото Божие и го пазят. И така че аз не вярвам, че Дева Мария не е блажена.
Защото някой протестант там читал, че той е по-блажен от нея. Да. Нали? Затова ние стигнахме точно до този стих в православния синодалния превод. Нали? И записано, че Исус казва да. 29 стих. Кой стих е? 29, когато пък народът начена да се струпва. Да. До 28. Когато народът начена да се струпва, той заговори. И той е род. Търси личме, но личме няма да му си даде. Освен личмата на пророк Йоан. А 28-я. А той рече, да, но блажени са и тия, които слушат Словото Божие и го няма. Протестантските библии думата да е махната. Да няма утвърждаване. А? Да няма утвърждаване, че това е вярно. Да. А на всичко отгоре чета и това ефренския превод, пак само че модернизирания ефренски превод, и тук е пък още по-наблягам. По-скоро са блажени тия, които по-скоро. По-скоро от тия, които слушат Словото, а те тя. Повече, да, а те са повече, по-блажени от нея. Да. Ами нищо. Кой както иска да пише, Библията не може да той ще си отговаря. Това нещо пише и превежда, той ще си отговаря. Затова, между другото, тук го казваме това, ние трябва да сме наясно за тия неща, защото точно така се промъкват разминаци. По-скоро, по-добре, уния са по-блажени от тая, дето го е родила, от тая, дето го е кърмила, от тая, дето го е гледала, тя не е блажена, ние сме по-блажени от нея. Да, блажена е, ето Исус, да, блажена, но и тия, които слушат Словото Божие, ето ние сме блажени. И аз имам откровение, че най-блажени са монасите и монахините. Нали, казвам и в миналата седмица, през тия дни, докато бех болен, Бог ми открива, че те са най-блажени. Защото са оставили всичко заради Небесното Царство. И сега Нора се обажда вчера, че е сънула сън, нали, че пък и свещениците са блажени. Кои са тия, които служат на Бога? Ама те пушат, ама те пият цигари, ама това пият пиво. Те си отговарят, но те служат на Бога. Те са зарезали всичко и са станали служители на Бога. Така. Панчо казал 29 стих. Да. Когато пък народа плачеш начена да се изтрупа, той заговори, лукав е той род. Търси личба, но личба няма да му се даде. Освен личбата на пророк Йона. Защото както Йона беше личба за ниневийци, тъй син човечки ще бъде за този род. Южната царица ще се изправи на съд с човеците от този род и ще ги осъди. Защото тя дойде от край земя, за да чуе премъдростта Соломонова. А ето тук има повече от Соломона. Ниневийци ще се изправят на съд с този род и ще го осъдят, защото те се покаяха от проповедта на Йона. А ето тук има повече от Йона. Никой, когато запали светило, не го туря на скрито място, нито под крина, а на светилник, да виждат светлината уния, които влизат. Светилото за тялото е окото. Затова, кога твоето око бъде чисто, и цялото ти тяло ще бъде светло. А кога бъде лукаво, и тялото ти ще бъде тъмно. И тъй гледай светлината, що е в тебе, да не е тъмнина. Ако прочее тялото ти е цяло светло, и няма ни една тъмна част, цялото ще бъде така светло, както кога светило те осветява със сияние. А когато той говореше, един фарисей
го помоли да обядва у него. Той отиде и седа на трапеза, а фарисеят се почуди, като видя, че той не си уми ръцете пред обяда. Но Господ му рече: сега вие, фарисеите, измивате чашата и паницата отвън, а пък вътрешността ви е пълна с грабеж и лукавство. Безумници, не същият ли, който сътвори външното, сътвори и вътрешното? Но давайте милостиня според силите си, тогава всичко у вас ще бъде чисто. Но горко вам, фарисеи, задето давате десятък от юмут, седепче и от всякакъв зеленчук, а не мерите за съда и любовта Божия. Това трябваше да правите и онова да не оставяте. Горко вам, фарисеи, задето обичате предни седалища в синагогите и поздравите по тържищата. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, защото сте като гробове, които не личат и по които човеците ходят без да знаят. На това някой от законниците му рече: учителю, като говориш така, ти и нас обиждаш. Но той рече: и на вас, законниците, горко, задето товарите човеки си с мъчни за носене бремена, а сами дори с един пръст не се допирате до товари. Горко вам, задето зидате гробници на пророците, които вашите бащи избиха, с това свидетелствате за делата на бащите си и ги одобрявате, защото те избиха пророците, а вие им зидате гробници. Затова и Божията премъдрост рече: ще им пратя пророци и апостоли, и от тях ще убият и изгонят, за да се изиска от тоя род кръвта на всички пророци, пролята от създание мира. От кръвта на Абела до кръвта на Захария, убит между жертвеника и храма. Да, казвам ви, ще се изиска от тоя род. Горко вам, законници, задето взехте ключа на познанието, сами не влязохте и на близащите попречиха. И когато той говореше това, книжниците и фарисеите почнаха силно да се ядосват и да изнудват от него отговори за много неща, като го дебнеха и гледаха да уловят нещо от устата му, за да го обвинят. Амин. Амин. Добре, превод злобееха. Народа иска знамение. Исус казва: слуха прост. Слуха прост иска знамение. Но нема да му се е друго знамение от знамението на пророк Йона. И това знамение, че пророк Йона беше в рибата 3 дни и 3 нощи, беше изпърлен на брега, за да отиде и да пророкува на Ниневия. Така и син човечески ще бъде в земята 3 нощи и сега изчислява. Не са 3 нощи, а по-малко са е такива. Пак законници и специалисти. Но това, което Исус каза, се изпълни. И започна да укорява този род за това, че Славската царица ще излезе на съд с този род и ще го осъди, защото тя доде от край време, от край земя, за да чуе мъдростта на Соломон. Ето в Евангелието има повече от Соломон. И ще осъди всички ония, които отпълнят Евангелието и казват какво толкова пише в това Евангелие. Тук обаче трябва да спомена нещо, защото чувам различни предавания, различни приказки по адрес на Евангелието, адрес на религията. Много пастири казват: аз не съм религиозен. А това означава, че той няма връзка с Бога, защото думата религия означава обратна връзка на човека с Бога.
Аз не съм религиозен. Бившият папа казва, религиозност означава заедно с Бога. Човек, който е религиозен, той е заедно с Бога. Слушах едно предаване, което се казва, не е важно колко си богат и колко си беден. Не е важно колко си умен и колко си просветен. Не е важно колко си богат, а колко си пълен и колко си слаб. Важното е, не е важно дали си религиозен. Не е важно каква религия е изповядаш. Важно е да бъдеш човек. И това много се харесва на хората. Знаете ли кое е това учение? Важно е да бъдеш човек. Не е важно дали си религиозен. Не е важно да ни вярваш. Важно е да бъдеш човек. Това е учението на френските комунисти. И това се проповядва. Важно е да бъдеш човек. И аз ги питам. Какъв човек ще бъдеш ти, който си антихрист и си богохулник? Какъв човек е богохулника? Той, който хули създателя. Той човек ли е? Хули твореца си, хули създател. Важно е да си човек. Звучи много интересно, нали? Важно е да си човек. Да, съгласен съм да си човек. Обаче, ако си безбожник, горко ти. Ако си презрял Евангелието, горко ти, ето горко ти, ще дойде Йом, ще дойде царската царица и ще те осъди, защото си отхвърлил Евангелието, си го хвърлил и си казал, какво не ви интересува това Евангелие. И неневи си ще си изправят пред това поколение, наше поколение, и ще кажат, ето, ние повярвахме на проповедта на Йона. Вие защо не вярвате? Защо отхвърляте Евангелие? По-надолу Спасителят говори за това, че който е носи светлината на Евангелието, той не трябва да се крие. Той трябва да излезе и да говори, да говори на хората. Ето, дойде ми на гости един брат, той 10 години бил в Испания, там не е слушал, от Монтана, и каза по пътя във влака, говорих на един човек, говорих на друг човек, говорих на трети човек, хората се заинтересуваха, поискаха мирни договори, хора, които не са, нали, запознати, не знаят. И затова вика ми, дошъл съм, вика да ми дадеш мирни договори. И тия договори трябва да ги разпространяваме. Хората са чуят словото и ние не трябва да това, което сме научили, което знаеме, да го скриеме и да си мълчиме. И когато ни питат, ти вярваш ли да е, и да мълчиме и да траем. Вярвам. Изповядвам, че Господ Исус Христос е моя Господ и Спасител, мой изцелител, мой универсален лекар, мой освободител, за да може и други хора да повярват и занесем тая светлина на хората, светлината на Божието Слово, на Евангелие. И по-надолу ни обяснява кога нашето тяло ще бъде светло и кога ще светим тогава, когато окото ни е чисто и светло. Когато гледаме с добро око. С око, което не е лукаво, защото тук нарече евреите фарисеите. Какво ги нарече? Лукав рот. Лукав рот. Уж питат, за да го хванат, да се хванат за нещо и да го обвиняват. По-надолу ни съобщава евангелиста, че Исус е бил поканен от един фарисей. Исус е отишъл там, пред него е седнал на трапезата, без да си измие ръцете. И тук има тълкователи, които казват, нали, че аз много не съм съгласен с тия тълкователи, защото те казват, че по времето на Исус не е имало лъжици и вилици и затова е трябвало да си мият ръцете до лака.
Обаче аз вярвам, че тук пише, че е имало паници и чини. Щом имало паници, ще има и лъжици. Какво си мислим, че по времето на Исус не е имало лъжици? А как са яли бъркали с ръце и са яли? И за това трябва да се измият ръцете. Това е за да оправдават нали, наредбите там на старци. Това не е лошо. Сега на мен ми харесва този професор, как се казва там за COVID-а, който говори постоянно. Витанов. Николай Витанов. Не, не, не. По-друго ми беше. Не какво. Така по-простичко говори. Казва... Кантарджиев. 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 Колкото можете, по-често си миете ръцете. Колкото можете, по-често, нали? И евреите често си мият ръцете, защото пипаме разни работи, ходиме, нали? На времето така баща ми ме учил, вършваш ли се от училище, първата ти работа е да си миеш ръце. По трамвая пипаш, болни хора, различни нечистоти, нали? Вие децата играете, пипате, камъни, топки, изми се ръцете и тогава сега да идеш. Това няма нищо лошо, нали? Но тук друг пък тълковател казва, че обикновено, когато отидат на гости, този, който е поканал, гостите, то обикновено има слуги, които предлагат на гостите вода да си измият краката. И като си измият краката, естествено след това си измият и ръцете. Но когато Исус е влезнал, не са му отдали вода да си измият краката. И не знам къде мисля, че некъде друг некой евангелист говори за тази среща. Ето аз, когато влезнах, ти вода за краката не ми даде. А ти не му е дал. А тя, Мария, откакто съм дошъл с... Със сълзите си измива краката ми и с очите си изтрива. И тук Господ ги укорява за това, че те мият външното, за да бъде чисто, да се показват, а отвътре сърцата им са мъртвешки кости. Защо го казвам? Защото той знае. Аз не знам, ама той е Бог и той знае какво е в сърцата на този фарисей. Той знае какво му е в сърцето, той знае откъде е спечелил тия пари, където го кани на гости и където дава тая трапета. На него му е ясно. И дава пример с тия гробове, но явно тук не се разбира, че тия гробове не са с паметници и с кръстове, а е земя, откъдето долу са погребани хора, които другите не знаят, че там има гробови и ходят по тях. Горко вам, защото сте като гробове, които не личат, а които човеците ходят без да знаят, че са скрити. Горко вам, защото давате от десятък, от гьомут, седевче и всякакъв зеленчук. Между другото, седев, гьомут, копър и други тия неща са градински растения. И десятък, според Моисеевия закон, не се изисква от градината. Изискват се от нивата. А те се престарават, за да покажат колко са точни, нали, колко са точни и дават даже от копъра и от гумуза и тук какво беше още. Седевчето. За да се покажат колко са изпълнители на закона. Обаче милосърдието и правдата са я занемарили. И съда се го занемари. И не мерите за съда и любовта Божия. Това трябваше да правите и онова, да не оставяте
като говори за десятъка. И тук се хващат днешните пастири. Ето, Исус казва, че трябва да даваме, но това се отнася преди Исус. След Исус вече няма десятък. Има свобода, има дарение. На това някои от законниците му рече: учителю, като говориш така, ти и нас обиждаш. Но това рече и на вас, законниците, горко, задето товарите човеците са смъчни за носене бремена, а сами дори и с един пръст не се допирате до товарите. Правят закони, труват закони, пишат закони, тия закони. Вчера имаше едно предаване, една телевизия беше тръгнала да следи полицайите, преди няколко дена беше. Дали спасват, катаджиите, дали спасват правилата. И маса катаджи си минават на червено, нарушават законите, правилата изобщо не ги спазват. И те са ги наснимали тива от телевизията и казвате как? Как искате народа да спазва, като вие не спазвате правилата? А те обаче си мислят, като че ние сме господари, не може да ги нарушаваме. Ние сме депутати, ние сме ги писали тези закони и може да ги нарушаваме. Но сега ще е да има нови закони, според европейския правилник за движението по пътищата, и тая, което четеше, нали ги казва, и задачата на новия закон за движението по пътищата, на моторните превозни средства и на пешеходците, задачата е да няма нито една катастрофа и нито един пострадал по пътищата. Такава е задачата, ама дали вие вярвате ли, че тази задача се изпълни? Това го чуваме много отдавна. Да намалим, защото за една година в Европейския съюз са загинали 20 000 души по пътища. Да намалим скоростта, да намалим, да бъдем внимателни, да бъдем... Обаче от друга страна, Исус казва, нито едно връбче не пада без знанието на вашия небесен Отец. Нито една катастрофа не става без знанието на нашия небесен Отец. Нали, аз ви казвам, че два дена преди да стане катастрофата. В Гърция аз я сънувах тази катастрофа, че загинаха много хора, но една жена, руса жена беше, тя се върна назад и тя оцеля. И после тя разказва, че си е загубила билета. И отишла напред да си купи билет. Началника на лака е казал кондуктора некъде назад. И тя отишла в задните вагони и така е оцеляла. Ако е била, а билета е бил за първия вагон. Щяло да изгори заедно с другото. Когато някой трябва да бъде спасен, той ще бъде спасен. Слушах. Не, четах май некъде, преди много години беше. Един италянец пише там за всичко съдейство за добро на оня, който обича Господ. И той имал някаква конференция, на която трябва да отиде, имал билет за самолета и тръгва един час преди самолета да излети, взима такси, таксито катастрофира, блъскат се, полицаите го задържат там, нещо той вика, бе, има много важна конференция, бе, не ме интересува вашата конференция, стой тук да видим какво стана. Търси друго такси, не знам какво, забравя съм точно, но пак става нещо и той стига на аерогарата, в когато самолета излита. И той, Господи, защо допусна дявола да ми прати тия катастрофи, за да не мога да отида на време? Но след няколко часа научава, че самолета, който е трябвало да лети, е паднал, всички пътници и екипажа са загинали.
И тогава, Господи, благодаря ти, че направи тия катастрофите да може да, да не се кача на самолета и да оцелея. Но същото се изключи и с мене. 69-та година бех командирован в Сантьяго, в Чили. И там в една фирма, един електрокар, дотонен електрокар, беше допуснал един дефект, който може би на 100 000 електрокара ще се получи такова нещо, понеже който знае и разбира от техника, диференциала, зъбите на короната и пиньона са се изробили и лагерите са станали на солбата. Трябва да се смени целия диференциал, да се изпратят лагери, да се изпратят, нали, там има, освен лагери, има такива уплътнители и всичко това аз го извадих от каталога и го пратих тук в Балканка. Но моите директори бяха против моето заминаване. Малко преди аз да замина, имаше предложение на партийното бюро през Стопанския съвет да бъде уволнен. И когато председателя на профкомитета пита партийната секретарка Калоянова, Иван Калоянов идваше между нас и аз го питам какво стана с твоите братовчетки, а почина ли? Бог да я пусти. Петър Рънев да бъде уволнен. И Кара Василев да пита защо. Председателя на профкомитета е работил 5-6, а може би 10 години в моята бригада, аз съм бил бригади. Вие познавате ли го този човек? Ами познаваме, добър работник, добър. Дисциплиниран ли? Що ще го уволня? Ами, защото е християнин. Чакаме, мой Мохамедан и заеме, какво като е християнин? Обаче е дошла информация да бъде уволен. И точно тогава, когато се препират и се карат, идва... Ама от всекъде беха ме притиснали. От църквите говорят тук, че съм болшевищия дед, не знам какъв. От дома ме подгонят от роднините ми и аз бех се отчаял. Ходих в... Там некъде към Були на Ливада се продаваше една къща за 5000 души. Отидах 5000 лева, отидах там да я видя. Влезнах в спален, тъй като стъпих и кръка ми пота надолу. Изгнила къща, викам. Отчаях се и тръгвам и вървя така по улицата и казвам, Господи, пали тая земя да гори и аз от нея. Понеже си казал, че с апостол Павел, че всичко ще изгори. Не мога повече да издържам, обаче ние дечица, минал съм по край детска градина. Чичко, чичко, закланали са така на телата и аз ги погледнах и тия ли да горят? Нали? Господи, прости! И минавам там, до Димчо има света, Свето Възкресение на църква, по край църква да се минал, било е някакъв празник и се застанах на вратата и слушам свещеника, чете. А който остави това, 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 или дом, или жена, или баща, или майка, или ниви, или това, ще получи повече от родини, а в идещия век живот вече. Тигам за вода и един мъж ме пита, извинявайте, как може да намеря протипния участък? Викам, аз отивам там, вървете с мен и тръгнаме заедно. Кога търпте протипния участък? Кави някой си Петър Вела. Викам, аз съм Петър Вела. А! Ами ние с те, вика, заминаваме за Чили, я си ги. Ха, за Чили. Тук има решение на ми волата за вола. Кой ще ме пусне? Той се видо се извади на купърчето, една заповед на министър Иван Попов, и се казваше на машиностроенето, да се командироват в Сантьяго, Чили, а те много Петър Велик и Стоялин.
заповедта е подписана от министъра, вашите директори ще козируват и ще изпратят. Те се озлобиха обаче се четели и като отидах там, заминах. И биша да изпратят резервни части, те ми отговарят. Връщай се в България. Връщай се в България. Зловен. Казвам на търговския представител, той се обажда. Търговския представител, много е важно да изпратят тия части, защото от ремонта на тоя електрокар зависи голяма сделка. Изпратете, те мълчат. Пише им посланника, изпратете тия части. Те обаче не отговарят. И посланника ме вика и казва, вижте, аз мога да ти плащам тук, нали, и дневни, и квартирни, всичко, но знам, че не мога да ти помогна, защото съм много далече. Твоите директори, щом са настроени срещу тебе, ще чудят ти номера да ти направят, като се върнеш. Затова ти решаваш. Ако ти кажеш оставаш, оставай, ние ще повдигнем въпроса до министъра, те ще ги натиснат, ще изпратят резервни части, ще го правиш. Електрокар. Викам, утре ще ви отговоря. И се моля, Господи, да остана ли? И чувам от небето глас. Веднага се върни в България. Взимам си багажа, отивам на летището, търговският представител с мене, чакай да минем по край почтата, да видим да не са изпратили частите. Минавам по викам, няма да ги изпратят частите, защото аз имам отговор, че трябва да се върна в България. Връщам се в България, ако бях останал, трябваше да се върна със следващия самолет, който върви на всеки 10 дни, обикаля от Париж, минава по Латинска Америка надолу, Кито, Перу, Чили и се връща обратно. И следващия самолет, с който трябваше да се върна, ако бех останал, излита от Каракас, пада в океана и всички пътници и екипажа загиват. Какво ви казвам? Омразата на моите директори Бог ги употреби, за да се върна и да не загина. Ако те беха благословни към мене, веднага ще да изпратят тия части. Аз ще да остана още една, още 10 дена. И ще да ми зададат рибите и сега да ме нема тук между вас. Затова Господ съдейства всичко за добро на ония, които го обичат. И аз не знам защо Господ ме отдели тук месец и половина, два месеца да не съм между вас. Има нещо, което Той знае. Той знае защо ме изолирам. И така, вярвам, че всичко е за наше добро. Крайна сметка, нали, и по-надолу Исус ги укорява законниците, че зидат гробове на пророците, които бащите им са ги избили. Дано да не е така и в България. Тие, които зидат паметници, носят и се покланят там на хората, които са загинали за България, дано бащите им да не са ги избили. И това свидетелства за делата на бащите ви, които вие одобрявате. Но това, което Исус казва, аз вярвам, че е точно така, защото Той знае. Аз не знам, но Той знае, че тия, които са избили пророците, техните синове зидат и им правят паметници. И ги украсяват. И ги украсяват, а бащите им са ги избили. И затова Божията премъдрост рече, ще им пратя пророци и апостоли,
и от тях ще убият и изгонят. За да се изиска от този род кръвта на всички пророци, пролята от създание мира, от кръвта на Авел до кръвта на Захария, убит между жертвеника и храма. И тук има тълкователи, че това е един кой си Захария, он е друг Захария, но преобладаващото мнение на Свети Василий, на Свети Иван Златоносца, на други свети, че това е бащата на Иван Кръстител. Те са убили бащата на Иван Кръстител, нали, свещеника Захария. Горко вам, законници, за тето взехте ключа на познанието, сами навлязохте и навлизащите попречихте. Как са на това? Знаете Божията воля, но не я изпълнявате. Знаеме Божията воля, но не я изпълняваме. И пречиме на другите да познаят Божията воля и да могат да се доближат до Божия, за да бъдат спасени душите. И когато той им говореше това, книжците и фарисеите почнаха силно да се ядосват и да изнудват от него отговори за много неща, та ако може да го хванат, да го уловят в нещо и от устата му да го обвиняват с това, което той е казал. Затова внимавайте, когато ви задават такива провокационни въпроси, може и да не отговаряте. Такива въпроси и на нас, защо това така, защо това иначе. Те не питат, за да изпълнят това, което Исус им казва, а търсят начин да го хванат в дума, някаква дума и да го обвиняват. Така и при нас някой път се случва, защо това е така, защо това е иначе. И така, ние ще продължаваме, някои места не са толкова интересни, други са по-интересни и по-важни, но всички са важни. И затова ще продължаваме да вървим напред цялата Библия, без да прескачаме нито една глава. Ще продължаваме да се молиме. Нека да се молиме за децата на България, защото една сестра дойде в събота и казва: моля ви се, аз съм учителка, страшно е в училището, децата са като диви. Защо са като диви децата? Защото не са кръстени. Те не са помазани. Те наистина са си диви. Това диво естество, едно време от местни демокрация поисках от мене да им напиша една статия за вероучението. И аз написах тази статия и в тази статия пишех, че децата, които не са кръстени и не са помазани, те са като диви. И те са като диви растения. И те не може друго да дадат, дивото растение не може да даде освен трънки и шипки. И за да дават добри плодове, трябва да се отреже дивото растение, да му се сложат благородни галеми, да се шладисат и да, нали, да почне да дават добри плодове. И там редакторката ми се обажда по телефона: това за трънките да го махнем. Ма викам, това е много важно, бе. Ама то, точно това е най-важно. Защо ще го махнеш това за трънките? Кво ти пречи? Не, не, това аз не съм съгласен. Викам, махай, каквото искаш това махай. Махаха, ма това махай, и това да махай, и това да махай, накрая нищо не остана. И мисля, че им писах, тя ми поиска още нещо там да напише, и аз написах: ако вие там от демокрация, ако оставите Господ и Господ ваш, ако отвърлите Господ и Господ ваш ще ви отвърли. И вика, и това ли да го пусна? Ами викам, пусти го да чуе народа. Няма да го пусна. Добре, и то така стана.
направиха този идол в центъра на София и в Манус там читали, че това е такъв куб с напечатани, на всеки човек раздават. Абе, този идол, къде го раздавате на хората, бе? Абе, Господ ще ви отвърли, бе! Нема да ми отвърли. Отвърли. От него зависи. Ама народа ни не разбира. Не разбира, народа разбира, обаче Господ ръководи и народа и всичко. И сега идват избори и аз се нови съд, че изборите ще бъдат фалшифицирани и затова няма смисъл да гласуват. Ще бъдат купени. Ще бъдат купени. Добре, имате ли въпроси към прочетеното слово? Ако имате, не е нещо много особено, нали, но това, което ви казах в събота, нали, вие знаете тоги, че искам да се поправя. Казвал съм, че не съм обаждат ми се по телефон. На 23 март ще стана ли земетресение? Абе, викам, не съм казал такова нещо. Ма ти там казваш нещо за 23 март. Абе, изгрешил съм ли? На 23 януари е тук, нали, казах е тук на това място. Ще стане нещо, при което ще загинат 100 000 души. Тогава да. Брат Патриков каза, а те вече загинат. Ще стане нещо, което за един ден ще загинат 100 000 души. Но ти имаше предвид в Украина, нали? И брат Иван това ми ден, тъй в Украина вече минаха 100 000. За един ден ще загинат 100 000 души. Ето към това място. Я е 23 януари, съм го казал. И сега, Сирия казва, че 45 000 са, но не се знае колко са отдолу. Турция мълчи колко са, но аз чух, че ще загинат за един ден 100 000. И това ще стане. И това съм го казал на 23 януари. 6 и колко 6 от 23 7, 8, 9. Значи 15 дни преди да стане това. Но аз го чух това и затова аз ви го казвам, а не че аз съм го измислил. Не че аз съм измукал това от пръстите си. Бог знае ли, че ще стане? И сега, ако това беше станало, ако това, то мега ще да стане. Ще стане, бе. Ще стане, защото Бог го казва. Бог казва, ще потреса земята. Още един път. Ще потреса земята. И какво да ли направим? Да се смиряваме. И това земетресение, пък преди това, нали, имах откровение, Западен парк, и ние удара ще бъде. Но беше интересно в съна, че аз се намирам на юг и гледам на юг и казвам, там на юг ще стане земетресение. Нали, ще стане война и първият удар ще бъде в Западен парк, а аз гледам на юг. И сега се оказва, че Западен парк се намира точно там, където това е Западния парк на Сирия, който е наречен парк и градината на Сирия, която се напоява от двете Авана и Фарфар, ако погледнете на картата, и от Ефрат, и целият този район е градина, парк в Сирия. Той е парк Западен на Сирия, беше ударен. И той е ударен. И той, нали, аз почувам, че първи удар ще бъде върху Западния парк. И сега, нали, аз го казах и ние мислили, че е тук е Западния парк в София. Но това е първи удар. Ще има и втори и трети удар. И затова молете се и да се молим и за тия дечица, които ги виждам, два автобуса надиплени деца. Наминават. Тия автобуса, не знам какво ще стане с тия дечица. Господ дъжи и тия родители, и тия пастири, които говорят, да не се кръщават деца, да не се кръщават. И това го казвам, за да проверят, да кликнат в интернет и да видят. 1954 година решение на Централния комитет на КПСС. Забранява се кръщаването на деца.
1957 година, 29 декември, забранява се решение на БКП да се забрани кръщаването на деца. Валко Червенков, Антон Югов да извикат патриарха и да го запознаят с решението на Централния комитет. Да не се кръщават деца! И сега пастирите гърмата да молят. Да не се кръщават деца! Тя Боже изпълнява. И тия деца, които ще отидат без да са кръстени, дават ли смет какво стават? Но те не разбират. Кой разбира детето на 8 дни, когато го обрезват? При образването на детето, кой разбира? Това дете сключва завет с Бога. Той е в мир. Завет с Бога. Детето кръстено във вода е завет с Бога. И Бог праща ангела си и ангела го пази. И така ние проповядваме и казваме на родители, кръщавайте децата си. И вие се кръщавайте. И родители, и старци, и баби кръщавайте. Защото като се кръстите, вие сте в завет с Бога. Но чуваме по телевизиите, специално по християнската телевизия, кръщаването на децата не е толкова важно. Кръщаването и на възрастите не е толкова важно. Важното е да бъдеш вярващ, да бъдеш новороден. А кръщаването е едно удостоверение, че си новороден. А можеш ли да бъдеш кръстен и да не отидеш в небето? Не можеш, като отстъпиш. И това са ми казали на мен баптистските пастири. Добре, брат Петре, и Тодор Живков е бил кръстен във вода. Той спасен ли е? И Тодор Живков преди да умре, ако е извикал милост Господи, може и да е спасен. Боде да знам. Може да е спасен, а па ти, пастири, отдето викаш да не се кръща, деца ще го гледаш отдолу от тъмницата и ще чакаш страшния съд. Тие, които са кръстени, те са в завет с Бога. И тогава масово се кръщаваше народа, вярва, не вярва. Не е така, не е вярва, че не вярва. Не е вярва, че не вярва. Аз съм свидетел на мои роднини, когато кръщавах Виктор, едно дете, за което имаше откровение. Нали, че моя братовчетка ще й предложи един мъж да се оженят. Той е разведен. А е разведен, защото е разведен от семейство на големи там партийни функционери, за това, че те нямат деца и са го винили, че той е виновен, че нямат деца. Да се ожени за него, тя ще забремене, ще роди момче и аз да бъда кръстен на това, кръстен на това момче и да го кръсти Виктор. И тя се послуша, той е сън, появи се такъв човек Иван, направи предложение, разведе, ожениха се, а знам, че ще кажат пастирите и ръководя, ама защо се оженила за разведе, не знам, Бог знае. Или да забременя, роди момче, ти каза, Бога там ти трябва да изпълниш съвета, трябва да ти да го кръстиш, ти да си кръстиш. И когато кръщавахме това дете, една жената на друг мой братовче, т.е. брата на Лида, каза, а защо моя Йони остана на кръстник? Батко, не тръгне, не може ли да бъде кръстен и Георги? И Георги там вече, той е по-голем, къде и аз му казах. Георги, айде, съвличи гащи и качи в хотел. И Георги се съвлече, влезна в хотела, кръстихме го и него и така. Станах кръстник на тия двама юнаци. Сега са единия 120 кг, другия е 100 кг. И се изпълни този сън. Защо? Ами не е редно да се ожени и братовчетка ми се разведе. Обаче Господ, вземи го. Ще ти се роди син, да го кръстиш.
Това е положение. И така, да сме послушни на Божиите откровени и на Божието Слово. Добре, ще се молим и моля ви се молете се за децата на България. Този сън много ме притеснява. Два рейса напълнени с деца като сърде. Едно за друго, едно за деца. Огромни рейси. Дай Боже да ги опази Господ, да не стане някаква катастрофа. Знаете за децата в реката Лин. И обикновено стават катастрофите в България около празници. Защото така казва Осия. Понеже не искате да празнувате празниците ми, ще ви накарам по празниците да се погребавате. И ще ни превърна тържествените ви дни в травници. Травни, някаква друга дума от трава в Библията. Тържовни. Тържовни дни. Нали? Но означава травни. Господ да се смири над нас, наближава Възкресение Христово, да няма никакви катаклизми, никакви катастрофи и да няма наказания за България. Ами да се изправи. А, не видите. Ами който е за спасяване, Господ ще го спаси. Има едно свидетелство, да. Един човек се връща нощта с мена, той е облечен, влиза в къщата си и става земетресението. Жена му е бременна. На първия етаж живеят, той го разказва, взима жена си и свърля през прозорите. Така, полугол, изкача бързо, по това взима жена си, бегат на стани. Пада, блока се изсрива, до един всички жители на този блок са загинали. Ама пръкала. А с жена си е спасен. Защо? Защото, ами вика, ако беше закъснел. Ако беше закъснел, Господ щеше да закъснее с труси. Да. Ако беше, нали, понеже никой ме питат, ако беше закъснел, не беше дошъл точно това. Бог щеше да го спаси. Който е за спасение, Бог ще го спаси. Той има начин да намери да го спаси. Значи папагала му е започнал да пърха и да пищи, усетил е земетресението преди и ги е събудил и те се избягали. Други стъпа е излезнал, че папагала ги е събудил. Така пишеше. Да се молим за Мартин, някъде е на лечение, но е казал, че до 20 март ще е там и се прибира. И с страх и тия на помоле, да се молиме да остане по-дълго време, за да има красота. А къде е той сега? Е някъде на лечение, Пловдивско. Лечение? Да. И за Лили да се молиме. Молиме да се молихме за Мартин, пак се молиме. За сестра Лили, на Антонио майката, крак е боли. И за нея, и за моя дом. И стомах е боли, майче. И гръбнака, гръбнака. А? Крака и гръбнака. А, гръбнака. Лили. И за моя дом да се помоля. И за твоя, за Стара Райна, и за Роти, Билкова. И за... Маргаритка Бога. Билкова. А? Маргаритка Билкова, Маргаритка. Маргаритка, Маргаритка, тая жена Билкова. Е бутина и е сама. И благодарим на Бога, на братца Крицо и на Панчо, да, че са се свързали с тая самотна жена, има и други такива, огледайте се около вас, ако има някои сестри, които липсват, нема ги тук, потърсете ги, да ги намериме, да помогнем, ако можем, кризите. Кой?
молитвата е била поставена нуждата от молитва за бебчето, което чакат Филип със сърчицето, което в момента със затворената, не му се отваря клапата на сърчицето. Ще бъде кръстен Филип, така се реши да се казва бебчето, май месец ще се роди. Бог да го оздрави. Добре. Се роди живо и здраво, слава на Бога. Не се отваря ли? Не се отваря. Не се отваря клапата на. Така е казал доктора, да. Милост Господи за това бебе. За това детенце. Николай ни е предложил да й пазаруват. Добре, да, добре. Сестра Розалия Кристина, брат Мирослав, говорих с него. Той казва, че не може десния крак да го изправи. Цвет му е така и не може да го изправи. И също така, крака му е на страни и не може да го прибере при другия. Да се молим за десния крак на брат ми остал. За Роси Габрева се молим за титулизма за да и други. Нещо е сърцето, нищото видно, още като цяло тялото ми нещо, за цялото тяло. Ще то видно ли за сърцето, сърцето да, нервна система. Нервна система. Да. За пълно изцеление. Да, да. За дух, душа и тяло. Да. Добре. Добре, кажи ми, брат му си. Ами утре ще влизам да оперираме едното око, може да помисли да мине всичко нормално. Пердеше. А разбрахте тая Лили, че перето е сполучлива операцията на стара Лили. Господ да я благослови. Ами добре, да си молим. Брат Йордан. Брат Йордан. Да. Света Лина. Да, целият дом. Господи ги благослови. Господи, стоим пред Тебе и Те молим да ни помилваш. Господи Исусе, молим Ти да благословиш този брат, който го употребяваш. Който твърди, че не трябва да се молим на Исус, на Тебе Исусе, а само на Отец. Ние ще се молим и на Бог Отец, и на Бог Син, и на Бог Свят и Дух, защото вярваме, че Вие сте едно. Един Бог в три лица. Амин. И затова се молим, Господи Исусе Христе. Благослови го това, брат. Да, Господи. И говори му, Господи, директно му говори. Открий му се, Господи. Да не се притесняваме и да не се страхуваме от Теб, че идваме при Теб. Наистина, аз се страхувах и се притеснявах да се моля на Бог от Теб. Но Ти ми даде един сън, да не се притеснявам и да не се страхувам. Защото този Бог от Теб е мой небесен баща. Благодаря Ти за това откровение, да не се страхуваме на нашия небесен Отец, защото Той се радва на всички ония, които Те приемат, които Ти вярват, Господи, и ни благославя. Отче Святе, и вярвам, че Ти ни благославяш и Ти ми даде това откровение, че си ме обикнал и ще ми помагаш, защото съм приел. Приятелството на Твоя единороден и възлюблен Син, който е моят Господ и Спасител. И Той е мой Господ и Спасител и Спасител и Господ на моите брата и сестри и на всички тия, за които ние сега се молиме. И те молиме, Отче Святи и Правен, и в името на Исус, погледни милостиво на това семейство на сестра Розалия. Мило за Кристина, Господи! Помилвай я, Господи. Смили се на тази измъчена душа. Исусе, влез в този дом. Душе святи, влез в този дом и очисти този дом. Моля Те за сестра Розалия, моля Те за Кристина. Развържи тази измъчена душа, Господи. Пленена душа. Молиме Те и за брат Мирослав, помогни му. Ти си мощен и силен, Ти си животворяш дух, душе святи и Ти твори живот. О, животвори десния крак на Мирослав да може да се изправи в коляното.
и справимо в коляното, да може да се прибере към другия крак и да стъпи здраво на двата крака. Милост Господи, извърши това дело и това чудо на изцеление, за да се утвърди целият този дом и всички уния, които го познават. Моля ви ти за брат Панталей да изцелиш и неговия крак да се снима, да може да ходи, да може и да тича, Господи. Благослови и сестра Теменушка и изцелия напълно, завършено, пълно изцелие. Милост за брат Димчо и цели го Господи и съвършено него и съпружата му. Молиме те, Господи, смили се за сестра Росица Галева, за сърцето й, за нервите й, за всички болешки, които има по тялото. Моля те за обмяната на веществата, за щитовидната звезда. Господи, каквото има предгледане на Твоя небесен скенер и изцелия напълно. Развържи я, освободи я и изцелия, Господи. Молиме ти за Красимира и Доротея. Помилвай ги и благослови ги, Господи. Помоги на Доротея да не се притеснява, да се успокои, да вярва, че ще успее в учението мъка и да има сега трудности. Ние те молим, Господи, за Кресимира, да я развържеш, да я освободиш от алкохола, който и съсипва здравето. Тя сама не може, Господи, но ние знаем, че когато ти се докоснеш до един човек, той зарязва и алкохола, и цигарите, и другите пороци. Смили се за тия наши сестри. Помилвай ни и нас грешните. Моля те всички уния, които са болни в този момент, наши брати и сестри, където и да са, посети ги, изцели ги, спаси ги, затопли ги. Милост Господи за сестра Лили. Изцели гръбнака й, изцели крака й. Господи, помилвай я, моля те за Антонио. Молим те за Елия, също има проблем с щитовидната жлеза. Помилвай нашите брати и сестри, които са пръснати по целия свят, които ни слушат. Молим те да опази страната ни, Господи, от катастрофални земетресения. Виждаме какъв ужас е в Сирия, какъв ужас е в Турция. Господи, това да не бъде в България, смили се над нашата страна. Опази страната ни, Господи, помилвай ни, предстоят избори в България. Помогни, Господи, да бъдат избрани хора, които не са кариеристи, алчи за гнусна печалба, но хора, които обичат своя род, своя народ и които ще служат на този народ, за доброто на този народ. Молиме те, благослови и президента, давай му мъдрост. Господи, да постъпа разумно и мъдро. Давай мъдрост на министър-председателя. Благослови войниците, полицаите, Господи, да си вършат работата и да ловят бандитите. Ето, крадат цели, влизат, грабят. Ръците да бъдат разкривани и изобличавани и да нападне страх на тия човеци, които грабят и насилват сиромасите. Молиме те и за войната в Украина. Твърдо сме уверени, Господи, че това не е Твоята воля, да загиват и да се избиват брата. Господи, не биват деца, не биват жени и старци, младежи да биват и от едната и от другата страна. Моля се, ти си мощен и силен да ги вразумиш и управници да спрат това безумие и тая война да спре, да не се избиват едни други. Но да си помагате ни на други с мир и любов.
Господи, помилвай свещениците, които се трудят да стават четири десетница, всеки ден са на линия, всеки ден се молят, служат сутрин, вечер, благослови монаси и монахините в България, които денонощно се молят за България. Помилвай си, благослови ги, здрави, сили и давай. Знам, Господи, че ти даваш силите. Знам, от опит знам. Ай, казвали са ми свещеници, които са били на моята възраст и по-възрастни от мен. Как стоиш по 3-4 часа? И той ми отговаря, Господ ми дава сили. И аз вярвам, че ти им даваш сили. Молиме те за нашия народ да се смирява. Тие, които са решили да постят, помагай им. Да стоят в поста. И не само в неяденето, но пост и в думите, и в мислите. Чисти мисли, чисти думи, чисти дела и чиста храна. Слава да бъде името ти. Милост Господи и за това дело, в което сестра Боряна е участвала в Уганда, за децата на Уганда, за децата на Африка. Алелуя! Господи, милост там да ги разумират деца, умират наши брати и сестри. Молиме те, давай двойни тройна благодат. Молиме те за християните в Китай и в Северна Корея. Те са подложени на преследване и боление. Господи, смири се на тях. Смири се на тония, които са преследвани заради името ти. Молиме те, благослови пастирите, благовестителите, разпространителите на Библия и Евангелия, тези, които печатат ти такава литература за просвета на българския народ. Благослови учителите, Господи, и упази младежите и децата на твоя разврат, който умишлено се пръска в страната ни, Господи. Ето няколко предаване има за това, което става в студентски град. Морално разложение по цяла нощ. Побоища между разни групи. Полицията не може да се справи. Моля ти, Господи, за твоята директна, пряка намеса там в този студентски град. Слава да бъде името ти. Благодарим ти и те молиме да ни помилваш и да ни благословиш. Ние желаеме да бъдем в мир с небето. Молиме те и за голямата бойка, и за малката бойка, Господи, помилвай ни и цари малката бойка. И цари и средната бойка, не знам какво стана с нея. Молиме те за всички твои люди, брат Христо, който не идва на нашите събрания, нещо може би е оскърбен и обиден. Помилвай го и благослови го, Господи. Молиме те за брат Йордан, и свети здравите и силите му, Господи, говора, кръчата му. И на Давидо смири се и на децата му и на сестрата. Господи, благослови този дом. Милост за брат Тодор. Давай му здраве и сили, за да може да отваря този молитвен дом. Да се събираме на това място и да славим Твоето име и да получаваме Твоите благословени и откровения. Алелуя! Слава да бъде името Ти. Господи, сега искаме да Ти се помолиме и с молитвите, с която Твоя Син и това Ти правим и не научам да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние, да, на нашите дължници. И не ни въвежди в
изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царството и силата и славата во век и веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа и Утворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и уславиме на Равна, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, съборна, всеапостолска, църквата, която е за освобождаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Като нещо ще почна отзад напред. Накрая ми дойдоха едни думи за болните хора, за всяка вид болести и за всичко. Изцелението ще дойде, но в усилно време. Изцелението ще дойде? В усилно време. За всички се отнася. Ами усилно време е. То дошло. Усилното време е дошло. Дошло е обаче явно за различните хора ще стане по различен начин. За този човек, който иска да се моли само на отца. За различните, за детенцето ли се помоли. Господа, благослови това дете да се развие за тето управление. Този, който иска да се моли само на отец, чувам да звънят камбани. Да му прозвани брат. Какво чуваш? Да звънят камбани. Камбани. Предупреждение някакво. Никакво предупреждение. Да се буди. За Мирослав да продължава да се изповядва по мирния договор. За изборите имам няколко видения. Първо едно слово, че ново вино в стари мехове не се налива. Второто, което чувам е, че... Ами аз не се помолих правилно. Нали сънуваш съм, че изборите ще бъдат фалшифицирани. Да се помолим и Господ да разкрие фалшификата. Да разкрие тия, които купуват гласове. Да ги хванат и да ги разкрият. Защото по този начин влизат в парламента хора, които не ги избира народа, а ги купуват с пари. И те естествено какво ще правят там? Интересите на това, който ги е купил. Нема да се грижат за интересите на народа. Второто, което чуваме, правят си експерименти. Третото, което виждам, една жена с лопата, с метла, с дълга дръжка мете. И четвъртото, което виждаме, на площада пред президентството е поставен амвон
и един митрополит стои прав и проповядва. Това е за изборите. А, Боже, да се включат някои. Да не се включат някои от митрополитите в агитации. Да, да, да. Е, нали някаква пак партия, освен Станислав, сега друг има пак такава християнска партия, ама... Каква е тази християнска партия, много не сме наясно. Давай, Панчо, но давай. Аз така, за Красимира няма желание да се освободи. Трябва да има желание Красимира да хвърли цигарите и алкохола. Не може без желание. Ние се молиме, обаче свидетели сме на Фиданка, която стигна вече и лекарите и казват, че не могат да й помогнат, че ако продължава да пие, ще умре и зареза и цигари, алкохол. Възстанови се, но сега има пак проблеми. Тя с брат Христо си кореспондира нещо, защото нали, аз съм си изключил малко телефоните, но искам да ви кажа, че по тия телефони ви, нали, не знам да го кажа, но има една стара ми се довери, че тя си изпраща разни вечер време, си изпращат лека нощ, нали, разни такива. И в тия лека нощ, както си изпращат с майка си или с някаква приятелка, изведнъж изкачат порно. Значи тя праща зайче или еленче, а нейната приятелка получава порно филм. Разбирате ли какво правят? Това се прави умишлено. Господ да ги смамре. То не е тайна. В протокола на франкмасоните е записано. Да се разврати младеща. Директно е написано. Да се разврати младеща. И как се още от деца с тия таблети? Праща на майка си лека нощ, а майка получава порно. Ти какво им пращаш? Не съм го пратила това, бе. Пратих ти едно еленче. Едно еленче завива едно зайче. Нещо такива картинки. Обаче не се промъкват. Какво значи, че се промъкват? Еми изслушат ни, промъкват ни, облъчват ни. Затова внимавайте с тия телефони. Не е случайно. Е толкова ръка ми в една телефона и го изтвърли ръка. Всичко се послушва. И ни облъчват, най-важно, че ни облъчват. И Дейвид Улкерсън, нали, каза, от телевизионните екрани домовете ви се напълнат с бесове и с нечисти духове. От екраните ще се промъкнат. Внимавайте какво гледам. Гледам новините и краите с тия. Дори за съжаление, гледам ги проповедници и проповядва неща, които не са верни. Не са верни и зарибяват хората, или се подиграват, или се присмиват, или проповядват колко вече пастири излизат и проповядват. Сега ще ви кажа кой е родил апостол Яков. Родила го е Дева Мария от Йосиф. По телевизията ли? Аз? И по телевизията ли го? От телевизията, тая телевизия на Белев. Да. Как се казва, че това дето го казах? На Гурбалов сина. На Гурбалов сина. На Гурбалов сина. Стефан Димитров. Стефан Димитров. Сега ще ви кажа апостол Яков, кой го е родил. Дева Мария от Йосиф. Ей, така и го говори. Той е кошерал там. Той е стоял и е кошерал. Той е кошерал. И има там някакъв... Какъв беше... Пълен пастир. Трябва да ги знам, защото... Бениамин Нестеров. Кой? Бениамин Нестеров, същите приказки. Бениамин... Пъс... Сега ще ви кажа кой е родил Яков.
Отила го е Дева Мария. И какви сте път? И вкарват народа под проклятие. Който ги служи и вярва. Отговара, всеки си отговара, но ние сме задължени да предупредим народа. Една сестра ми се обажда и вика, нали, не искам да ги съда тия. Но брат Петре проповядва, вика един пастир сега на Благовест Белев по телевизията и аз му броя. Каза, вика, около 20 пъти аз и 10 пъти ние. А Исус го нема, вика, не каза нито един път Исус. Аз. Бог да ги благослови сега. Нали, слава Богу, че има телевизия да се каже нещо за Бога. Ама трябва да се говори истината. Аз ви казвам на мене какво са искали от мене, когато искахме да направим телевизия. От време на време да кажеш нещо против католиците. От време на време да кажеш нещо против протестантите. Знаете ли какво е това от време на време? Една отрова да пуснеш от телевизията. Друга отрова. Нали, говориш от нещо против православните. Нещо против католиците. Ами поповете това правят. Ами те православните се кланят на идоли. Ами те това. Или, ами те протестантите са еретици. Ами тия не знам. Да се настройват едни срещу други. Да се настройват. Викам, аз това не имам да ме направя. И вчера... Ама толкова ли не знаеш, викам какво, аз не познавам учението на католици, как ще говоря против католици. Ето, толкова не знаеш за там... Инквизицията вика през средните векове. Чакай ви, сега не сме средните векове. То ще говоря аз за инквизицията. И затова внимавайте как слушат. Усетите ли, че ви настройват срещу други християни, гаси го. Гаси го. Който ще да? Който ще да? Бог да ви благослови. Да, Бог да ни благослови, да ни пази и да опази Господ България. Амин. Защото Господ ще се раздиви на този народ, който говори лъжи против майката на Исус. Самия Юда говори много ясно, че е брат на Яков, но раб на Исуса Христа. И как се нарича той? Юда Яково. Ако беше го родил Йосиф, щеше да бъде Юда Йосифов. Раб, слуга на Исус. Никакъв брат. Сега аз съжалявам много за Спаска. Дали тя ме уважаваше, аз се уважаваш, даваше ми Библии, даваше ми дали Спаска Панчева. Дойде и плака и вика, караме да скачам от прозорец. Демон. Директор на библейска лига. Директор на библейска лига. Викам, Спаска, кай се, покай се. Това, което си писала, което сте писали, никакви братя, никакви сестри. Това е лъжа, това е ерес, която идва, Куличев казал, от Запад. От Запад идва ти ерес. И дойде, ние сме свидетели с Димчо, една мисионерка в Пазарджик. Пет дъщери била родила Дева Мария. И тя била там. Викам, еретичко. Да, да съм еретичка, еретичка си. Еретичка си. И тия хора там, Бог да ги помилва, повярваха, нали, на тая жена почина, защото тя и се доверяваше. Майката на Северина, дето идват. Те идват при нас вече, тя дъщеря и повярва, дети повярва, повярваха, покаяха се, но болната си замина, защото тя се колебаеше и ами не знае, защото она е мисионерка. Пари, ако сме, ние сме господин Никой, дето вика един пастир за мене. Той се го съмива. Това е до Петър Роман, господин Никой. Да, така е, аз съм господин Никой, но някой път Господ взима един господин Никой и събара един господин някой.
И така, брата, внимавайте, много ви моля, не ставайте техни съучастници. Не ставайте, защо вие да се занимавате с тия работа? Нали, да доказват, за да може народа да се също така да спреме и с тия пастирски разправи, пастирски какво беше, информации, информатори, еми информатори, аз ти казвам пред Бога, Господи, знам, знам, писани са, нали казвам ви го, викаха ме в Държавна сигурност, главния вербовчик, Бончо Асенов и неговия помощник, майор Николов, и казвам, нямаме нищо против вашите молитвени събрания. Нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Обаче едни пастири искат от мебере и мебере ни нарежда на нас да ви забраним събранието. И аз им казвам, аз знам кои са тия пастири. И той, откъде знаеш? Не знам. Кои са тия пастири? Ами викам 50-ните пастири. И той стана от стола. Ууу, така, почна да ръмжи. Очите му се обърнах тук. Викам, леле, какво стана сега? Как може да служиш на тия? На тия, значи те се гнусат от тези. Не знам дали знаете, но в Държавна сигурност на Рикичака информаторите, знаете ли как идем? Туалетни харти. Информаторите са ги наричали туалетни харти. И аз им казвам. А защо им казвам? Защото сънувах съм, че се намирам в канцеларията на 50-та църква. И те викат, са извикали са господин Цветков, Бог да го прости, той нали, царство му небесно, и му казват, ще забраните събранието на Петър Велев. Защо? Защото нашите хора, нашите пасови отиват там. Обаче ние какво правим? Събираме се в Първа Евангелска и им казваме, идвате тук, молите се и си ходите там по църквите. Ние се молим за изцеление на хората, които имат нужди. Така бехме го обявили. Събрание за нуждите на Божия народ. Идваха от 50-ната, от Конгрешанската, от Баптистката. Апостолов идваше с децата, с Вичето идваха. Папулев идваше. Папазов идваше от тук, на нашите събрания. Той занесе една дрешка на Бонка, когато детето беше умрало по тробата й и трябваше да го оперират, за да бъде операцията сполучлива. И когато слага дрешката на корема на Бонка, детето почва да мърда, да рита и спират операция. И детето възкръсна. Папазов от 50-та църква. Идваше при нас. Да се забрани това събрание. И аз сънувам съм, че той Цветков тръгва, отива Петър Йонов. А Петър Йонов, началник беше мой съученик, Никола Ангелов. Отива при Никола Ангелов и му казва, трябва да забраните събранието на Петър Велев. И той се обажда в Държавна сигурност и казва, събранието на Петър Велев да се забрани. И аз им казвам, ето, знам, Господ знае. Господ знае това, което решавате в канцеларията. Сега Господ знае, че това, което ми говоря тук, това е Божий дом. Ви говоря истина. Той знае всичко. И какво да се разправяме с тех повече? Спираме да се занимаваме с тех, продължаваме напред Евангелието, молиме се, Бог да ги помилва. Аз им прощавам, от сърце им прощавам, кой каквото ме е клепал, който е говорил срещу мене, макар че благодаря на техните доноси и срещу мен са правили опити да ме ликвидират. Нали знаете? За съжаление имаше и хора, които се молеха да умре Петър Велев. Нали? Да не го казвам, там един
На Димчо колегата. Прибира го тоя Петър. Да мъкне и да спре да говори. Обаче Господ не го прибира. До сега не ме е прибира. Кога ще ми прибере, това е негова работа, не е моя. Това е негова работа. Добре, брати и сестри, да се събираме така и да се молиме едни за други. Да се молиме Господ да благославя и труда на братята и сестрите, на тези, които се трудят. Нали, долу Камарци има едно семейство, гледат крави, гледат телета, гледат овци, произвеждат. Трудат се, ама роби са страни. Знаете ли какво говорят хората с тези? Мошеници ви. Абе, какви мошеници? Тие са като пчелички се трудат, а вие лежите там по цел ден сте в кафенето. Тия, дето трудат се, трудат, там са мошеници. Господи, благослови всички твои люди, благослови оние, които се трудят по нивите, защото произвеждат хляб, за да ядеме хляб. Амин. Земеделците, да, стотовъдците, ние, които произвеждат плодове, Господи, за стотинки им взимат продукцията и тия прекупачи ограбват народа. Да, Господи. Молиме те да издигнеш такива управници, които да защищават производителите. Амин. Тие, които произвеждат, тие, които се трудят, да бъдат благословени. Благослови ги със здраве, със сили, дълголетие. Слава да бъде на името Ти. Господи, ето Ти ми откри, че ще има хора, които ще купуват гласове и затова ние Те молиме тия купачи на гласове да бъдат разкрити. Моля Се така да подействаш души святи, че всички, които купуват гласове, и пращат там продажници, които са продали душите си, да бъдат разкривани и доближавани. Слава да бъде на името Ти. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. Алелуя. С домовете ни. Амин. Дарим Ти. С църквите ни. Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. От сега и до века. Амин. Амин.